Има два начина да живееш живота си. Единият е, като мислиш, че чудесата не съществуват. Другият е да имаш силата да създаваш чудеса. Първият може и да е по-сигурен. Но ако бяхме тръгнали по него, нямаше да създаваме цели 85 години чудеса. Когато станеш на 85, откриваш, че чудесата на човешките възможности са в полета на духа, в интелекта и креативността. Разбираш, че най-голямото чудо е в семейството и в грижата за него. Днес семейството на Софарма е по-силно от всякога. Днес обединяваме 97 компании, всяка от които подкрепя общата ни кауза – да се грижим за хората, като повишаваме качеството им на живота. Но не заради някакво необяснимо чудо сме тук днес, а заради упоритата работа. Заради непрестанното желание да правим нещата по-добре, да се усъвършенстваме, да инвестираме в технологии и идеи, да поставяме хората на първо място, да сме достъпни, но с безупречно качество, да внедряваме иновации и търсим нови чудеса. Всичко казано до тук би било невъзможно без тях. Хората, тяхната енергия и талант са чудото, което правят Софарма това, което е. Чудото, което ни дава сили. Вчера, днес и завинаги. Има два начина да живееш живота си. Нашият е да създаваме чудеса навсякъде около нас. 85 години Софарма. И още растем.